Здравейте хора, съм Тарик от канала Badax и днес ще направя един анбоксинг на геймпада на Canyon. Ето го модела. Той е 3-in-1 wireless controller. Пише, че издържа до 8 часа нон-стоп игра. Бежи, че не. Също така, ако се изтърдите древовете, има вибрации. И стига до 10 метра разстояние. Съвместим с устройствата PC, PlayStation 2, PlayStation 3. Тук има описанието на английски, тук на български и на други езици. И да, нека да преминаваме към самия анбоксинг. За него ще използваме ето този нож. Така. Да го отворим от тиксо. Така. Ето отворено. Така. Сега. Да го отворим. Сега запечатали от канала. Махнахме голната шкива. Тук върто, което виждам, е един user manual на геймпада. Ето го. Така, тук е някакви поздравления. Сигурно има някакви спецификации. Тук е други продукти на Canyon. И да. Така. Следващото, най-голямото нещо от кутията, е самия джойстик. Така. На първо пипане е доста добро. Ту. Нека да има отзадка. Ту. Така, от кърди пада. Бутоните са като на PlayStation. Тук главните бутони са лек, мод, старт. Тук има бутон турбо. И едно лозите. Така. Туго. Той е сив с синя тема. Ето тук тези тригъри с сини. Тук е входа за зареждането. Мисля, че това е USB Type-C. Колкото виждам. Така, нека да преминем към другото нещо, което видях. Така, те са го упаковали в Ziploc. Така. Това е... Мисля, че... Да, това е USB Type-C за зареждането. Обикновен кабел. Не е плетен. И последното нещо, което видях, е... Това мисля, че е преходника за джойстика, за да може да е wireless, тук се свърза с PlayStation 2 и PlayStation 3 входа. Тук с PC, с USB порт. Да. Тук виждам някакви LED светлини. Сигурно, че е включен. И да. Сега ще ви покажа как изглежда самия джойстик, когато е включен. Така, включи джойстика в компютъра. Ето как изглежда. Тук виждате, че светят тези LED лампички. И да, сега ще ви покажа отстрани как изглежда самия джойстик. И нека да преминаваме към видео.